Здравейте, милички! Вие сте с мен Елисарти. Отново сте в Divine Message. Посланията за всеки ден. Започна работната нова седмица. Нека се помолим на висшите сили Твореца тя да бъде успешна. Днес е понеделник, денят на Big Great Moon, голямата велика луна. Велика е, прекрасна е. Защо? Защото е окото на нощта. Свети със своята прекрасна, мистична, забулена светлина. Точно това е всъщност, мили мои, луната. Мистерия, мистика, забуленост, тайни. Също така, какво още? Красота, но пак казвам, забулена, мистериозна. Днеска се пораждат и съмнения. Луната отговаря и за изцелението. Тя е изцелителката на нощта. Хайде сега да видим с картите на кармата какво ще нарече днес красивата, студена, но много красиво забулена, мистериозна, мистична луна. Също така тя отговаря и за стомаха, и за преработката на енергиите и веществата. И картата на луната е върни се у дома. Get back and go to home. Or come back to home. Спри, казва луната, да се луташ навън. Всяко пътуване е кръг. Думът е сърцето ти. Ти си твоя пристан. Много красиво послание, мили мои, от луната. Благодаря за това прекрасно послание. Активирам точно това. Да спрем да се лутаме по света и да се върнем към своята душа, защото това е всъщност нашия божествен дом и пристан. Така да бъде за мен и всички светли души. Домът е в сърцето ви и в сърцето ми и в сърцето ни, да бъде истина активирано.